Прошествието е станало с нощи около 23 часа. Тежкотоварният автомобил се движа в посока от Велико Търново към Русе, когато в село Самоводене, при мокра пътна настилка, 58-годишният водач изгубил контрол над камиона и се блъснал в роботилница към къща. В резултат на удара стената на постройката е почти изцяло съборена. След това шофьора на турския тир се опитал да продължи, но се забил в оградата на необитаема къща на усрещния тротуар. За щастие при инцидента няма пострадали, тъй като по това време в постройката не е имало никого. Водача на тежкотоварния автомобил е изпробван за употреба на алкохол, като резултата се оказал отрицателен. Заради происшествието пътя Велико Търново-Русе през самоводене беше затворен за няколко часа. Причините за инцидента се изясняват, като се предполага, че водача е заспал зад волана. По случай е образовано до производство.